Здравейте на 8 февруари, рождения ден на големия наш актьор Рашко Младенов, когото поздравяваме от сърце. Но и други неща са се случили на 8 февруари, а именно това, че преди 100 години почина един от големите идеолози на анархизма, Пьотър Кропоткин. Точно и за това ние ще разговаряме за този изумителен политически и културен феномен, анархизма, с специални гости Георги Ангелов и Леонид Йовчев, които са вече тук при нас. Благодаря ви, че поехте черното знаме в ръцете си. За да, ето, да, абсолютно, разбира се, ще имаме черната котка, след малко ще влезе. Но за всичко това, буквално след секунди, ще представим и група Субдибула, която подготвя нов албум с гости Петър Чуков и Ветци Дренников. Links of Art, серия от дискусии между визуални артисти, които се интервюират взаимно с гост Бояна Джикова, изкуствоведка и създателка на платформата. А Александра Гюзелева е посветена на темата Илия Бешков. Здравей, Жани. Да, Дими, с голямо удоволствие, здравей, първо да ти кажа, с голямо удоволствие на тази тема. 120 годишнината от рождението на Илия Бешков ще бъде отбелязана тази година. Какво предстои, за това ще стане дума. Но първо излезе едно юбилейно издание под заглавие «Не се наказва вината, а куражът». За него ще си говорим. Тук, освен карикатури, познати и непознати на Илия Бешков, могат да бъдат прочетени много интересни текстове. Един от тези текстове е негова лекция пред студенти, в която той говори не толкова за изкуство на рисувача, а за това какъв трябва да бъде карикатурата. Като туриста, като човек, как да отсява доброто от злото, да има бърза преценка, бърз рефлекс и какво ли още не. Освен това, ние се намираме в едно от ателиетата по реставрация в Националната художествена галерия, квадрат 500. Тук се подготвя и изложба, която ще бъде посветена на Илия Бешков по-късно през годината. Надяваме се всичко да е наред. Така че предстои интересен разговор. Надявам се само първия за тази година посветен на Илия Бешков. Благодаря ти, Шани. След карикатурите властта най-много се дразни от анархизма, макар че не съм сигурен дали анархизма не е на първо място. И така, следващият ни разговор посвещаваме на този политически и културен феномен, който обърка доста от възприятието на последните поне два века и нещо. Днес отбелязваме 100 години от смъртта на един от големите мислители в анархистското движение, Пьотър Кропоткин. И започвам с господин Ангелов, на когото специално благодарим, че отдели от времето си преди История БГ, за да връхлети със своите познания. Темите са малко свързани, впрочем, така че с удоволствие го направим. Ще ви разпитам специално в края на разговора. Да, защото е Гоце Делчев, ако не се лъжа, да, който е абсолютно свързан с тази работа. И така, Пьотър Кропоткин, от него започваме, за да разширим ветрилото на анархизма. Често разбирана концепция като за нещо свързано с тероризъм, нещо свързано с безредица, а пък не е точно така. Не, въобще не е точно така. Впрочем, Кропоткин, така е добре нашите зрители да знаят, че той е роден княз. Той е от фамилията на Рюрикови, т.е. не говорим за случайна личност. И не е лъже Дмитрий, ако мога така да реша. В случай, да. Освен това, той е един от онези блестящи руски интелектуалци от 19-ти и началото на 20-ти век, които промениха мисленето в целия свят, не само в Русия. И той има не малко, бих казал, повече дори последователи в Швейцария и Франция, където е живял и работил, отколкото в Русия по понятни причини. Напълно разбираемо. Безкрайно интересна личност, който следва строго семейство, разбира се, патриархално. Подчинява се на баща си до момента, до който влиза в пажиското училище и т.е. го очаква блестяща кариера на придворен военен. Но оттам нататък спира да се подчинява на баща си. За голямо изумление на всички, той вместо да остане на щабна кариера в Москва или в Санкт-Петербург, заминава за Сибир. Сега всички знаем и свързваме Сибир с други работи. Да, и с сегашната обстановка. Представете си какво е Сибир 19 век, средата на 19 век. Ами това е поле за антропологични изследвания. Всъщност, част от мисленето на Кропоткин се формира точно наблюдавайки местни общини, които живеят на хиляди, стотици хиляди левги от цивилизационни центрове и които се справят великолепно. Впрочем, оттам идва една от основните тези в философията на Кропоткин за взаимопомощ. Една от книгите му се казва така. Така че това до някъде го отличава както
по-късно наречен е социален дървинизъм, макар че той е дървинист по убеждение и атеист, разбира се. Така го отличава, да, така го отличава и от другото по-крайно анархистично крило. Тоест, според Кропоткин, в едно анархистично общество трябва да има малки самозадоволяващи се общини, които обаче трябва да се основават не на конкуренция една с друга или, както е крайно анархистичен индивидуализъм, конкуренция между хората, а трябва да се основават и на взаимопомощ. Ключова дума в етиката и в морала на анархизма на Кропоткин, който намира развитие по-късно, особено във Франция. Имам предвид, чак до 70-те години на 20 век има негови последователи. Това е една от отликите, която е много съществена според мен. Той минава през всички фази на анархизма. Примерно периода му, когато е в Нюшател в Швейцария, има една негова мисъл, която така доста добре кореспондира с политиката на ВМРО, за която ще говоря тази вечер. И той казва следното, цитирам по памет, разбира се, ние трябва да се борим с слово, с нож, с бомба и с динамит. С всичко, с което разполагаме. По-късно обаче Кропоткин малко мекотява тези свои крайни възгледи, за да се стигне до един много интересен синтез. Кропоткин, несъмнено, в началото е под влиянието на философи като Прудон, на Луи Блан, от когото, впрочем, взема всеки му според възможности, всеки му според потребностите. Този лозунг, който мнозина мисля, че е на Ленин или на не знам кой, не е, той е на Луи Блан, идва от френския социализъм и анархизъм. Много видоизменя в една малко по-човешка форма. Още нещо много интересно. Кропоткин, сега няма да спомням се много добре в своята прекрасно есе, би го нарекал за Гоце Делчев, Климент Чапкарев казва, за разлика от руските революционери, передвижници и така нататък, които не можеха обаче да изкарат и 24 часа в една стая с руския мужик, защото се досяха от него, те са аристократи всички, знаем, то Гоце Делчев можеше. Кропоткин е в това отношение като Гоце Делчев. Да, той може, той отива и живее сред тях. Както сред тези общини в Сибир, така и по-късно, когато се връща в Русия и след това Съветския съюз, той ходи при тези хора, той живее с тях. Също прави и в Швейцария. Част от неговите възгледи се формират, когато ходи в Юрските планини и живее в общността на, верно, часовникари, но все пак пролетариат. Да, да, да. Швейцарския пролетариат не е като руския. Да. Със сигурност, вие споменахте и Прудон, трябва да... Просто, както се казва, от уважение към зараждането на анархизма, да кажем за Бакунин, да кажем за съпруга на Шарл Уолстънкрафт, Голдуин, който те са в основата на зараждането на тази идея. И в последствие анархизма, както всяко едно друго движение, се разпределя в много различни посоки. Интересно истината, както при повечето идеологически, идейни по-скоро, не идеологически, идейни и философски течения, мнозина изследователи търсят основата на анархизма още в античността. О, да. Така че има една много продължителна логика на анархистичното движение. Аз бих казал, че анархизма... И в Русо го виждате. Разбира се, в Русо също, разбира се. В Русо много важно. Но по принцип анархизма във всеки един стадий на човешкото развитие, било индивидуално, било обществено, той е заложен. Да. Той се е вътре в нас. Въпрос е дали го контролираме или го изкарваме на преден план. Лео, ние говорим за анархизма и не само като политическа история и културен феномен, но говорим и като вътрешно усещане. Това е усещането за съпротива. Всеки от нас го има, много правилно Георги казва. Ние имаме желанието да се опълчим срещу властта, която постоянно е някак си ни смазва или ние поне имаме това усещане. Не случайно и властта е много безмилостна към всички форми на анархизма, особено вече в комунистическите тоталитарни режими, там саморазправата е чудовищна, включително и в България. Вие имате пряк опит, както се казва, от чисто пък артистичната представа и влизането в темата през една прекрасна книга, която след това се превърна в пиеса. Нека да кажем няколко думи за нея. Става дума за един, в един и същи ден на Христо Карастоянов. Точно така. Книгата за Гео Милев, връзката между Гео Милев и Шейтанов. Анархист Шейтанов.
спектакъл на Народния театър с режисьор Иван Добчев, която осъществихме преди няколко години. Със сигурност темата за анархизма беше в сърцевината на това, което правихме и не може да се подмине просто без да се каже няколко думи за Шейтанов, което се опитахме да направим в представлението. Разбира се, беше много трудно да се сглоби този спектакъл, така че да има, защото в романа много равностойно са представени двата образа, докато в спектакъла все пак беше представено повече Гео. Да, историята на Гео и това всъщност, което Гешев прави на другите. Но така или иначе, анархизма и усещането за желание за съпротива в едно време, в което излизат такива едни закони, появяват се едни хора, и то образовани хора, които... Изключително образовани. Да, не са хора с мутики и вили, а са хора с химикалки в ръце, които отписват и застрелват хора още на хартия. Та беше много важно да поне да запознаем хора, които никога не са имали представа. Също, нали, дълго време въобще не съм... Чувал съм само какво означава и, нали, много е важно да се говори за тези неща, за да може хората евентуално да седнат да прочитат няколко книги, да не говорят за анархизма, за анархия, в смисъл на хаос, тъй като май нещата не са точно така. А това ли е най-важното, което вие успяхте да разберете за анархизма покрай работата си и потъването в темата Шейтанов? Да, едно от нещата беше това, че всъщност, разбира се, е много сериозна историческо наследство има и важност в, не само в периода, в който е възникнала, а и до сега има анархизма в историята и на България. Но и това, че разбира се, в театъра, нека само да кажем, че може би структурата на работата не позволява някак пълната свобода, поне на мен така ми се струва, защото иначе не би се получил може би нищо, ако всеки иска да прави нещо и смята, че той е прав. Но свободата в това да си позволяваш да правиш някакви неща на сцената, тъй като това е защитена среда и там могат да се изпробват невъобразими идеи, е много приятно усещане. Тоест, сцената е някакво защитено място на земята, в което хората могат да изпробват някакви идеи и тези, които идват, тоест пак ние самите, гледайки идеите, които се по някакъв начин се сблъскват на сцената, разрешават, не разрешават трудностите, имаме възможност да преоценим начина, по който гледаме на света. И, разбира се, много сложна тема, доколко анархизма би могъл да съществува на практика. За съжаление, мен много винаги било тъжно. Да, било ми е тъжно, когато хората са доволни от това, което е в момента и говорят за идеи, които, нали, остават само сферата на идеите, като нещо, което е хубаво, но никой не възможно да бъде постигнато и следователно ние не би трябвало да се занимаваме с това, което е много тъжно, защото ако ние, като хората, аз не говоря от името на всички, значи говоря от собствено име, нека все пак да го уточня, че ако не се опитаме да мечтаем за някакъв по-добър свят, в който има социална справедливост, в който има уважение към жените, защото анархистите много често говорят и на тази тема, ако не се опитваме да си представяме, да фантазираме на тази тема, дори само на сцена, дори само там, защитеното място, то тогава би било доста тъжно, защото бихме се задоволи с общество, което е зле, но би могло да бъде и по-зле. А не би ли следвало да мислим за нещо, което би могло да бъде по-добре? Не казвам задължително да го съществяваме на практика, но поне на сцената да пробваме. Изключително умно и верно казвам, между другото, анархистите са първите, които и за правата на животните се борят въобще в историята, което на днес никой не си дава сметка. Не, и понятието, понеже Леонид спомена и за отношението им към жените, понятието за свободна любов, която е част от правата на всеки да разполага с тялото си, също дължим на анархистите. Да. Реално, ако погледнем влиянието на анархизма, е много силно в днешния свят. Не винаги си даваме сметка. Аз само с Леоница говорихме преди в студиото да влезем. Достатъчно да спомена, примерно, бит поколението. Един автор като Керуак. Достатъчно да споменем хипитета по-късно, след битниците и така нататък. Тоест, анархизма го има. Той е в нас. Да, точно така е. Още веднъж, нали, истина, поздравления за прекрасните книги на Христо Карастоянов, да. Кукович, Прежа и Една и съща нощ. Това са шедьоври, които наистина
карат човека да се замисли и да проникнат в една фигура като Читанов, която е абсолютно унищожена от българската история последните 50-60 години. Анархизма просто е знак номер едно на комунизма. Точно така. И какви нека да заходим, преди да се върнем към началото на българския анархизъм, господин Ангелов, към онова, което прави онази велика тройка анархисти, които взривяват паметника на Сталин. И това е, говорим за 53-та година. Това е нещо, това е единствената форма на съпротива. А какво се случва с анархистите по места? Просто не ми се говори и за техните изселвания, въдворяване, включително и много жени, които имат клубчета анархистични по селата. И после, айде, кой откъде. Но български анархизъм има много сериозни отражения върху историята. Той има и традиции, може би поради близостта си с Русия и това, че много българи още е пребил освобождението. Ботев, разбира се. Са учили в Русия и са изпадали под влиянието на руския анархизъм. Тогава Русия все пак е един от центровете на анархизма, идеологически център имам предвид. Тази близост и това влияние на руското образование е сформирало български анархизъм, бих казал, в това отношение на равно с европейския анархизъм. Т.е. ние тук не изоставаме, макар бидейки под османска власт. Нещо повече, ние даже прегръщаме тези идеи, за да стигнем вече до прословутите анархистични акции, за които всички знаем. Вие споменахте за опитите за атентата срещу султана в Цареград, който опит пропада, но след това пък в Солун за сметка на това гръмва и трещи както трябва истински. Връзката... Орце е класически анархист, Поп Йорданов. Връзката с Гоце Делчев тук до някъде там, че всъщност динамита, с който са взривени, се произвежда в бургаската фабрика, която Гоце прави. Динамита е негов, самия Гоце е в течение на всичко това, разбира се, знае, но той се изказва против. Той прави всичко възможно да ги възпре. Сега момент. И за Гоце, вие сигурно тази вечер ще говорите с голям интерес и радост, че гледам темата, но той спира да бъдат убити, защото има в един момент така, тия са луди. Те ще провалят цялото движение. Гоце ги спира, не ги убива, опитва се да ги разобеди, но нищо от това не се получава. И за сметка на това нашите анархисти доста до голяма степен провалят идеята на ВМРО в целия Солунски Санджак. Това е верно. За сметка на това обаче много се говори за това. Повече в негативен план, но както да. Освен това, по-нататък вече в годините Ямбол се явява една от средищата на анархизма въобще. Ямбол става просто велик анархистичен град с традиции. Наистина може се говори за традиции. Това са издания. Това издания, са всичко. Какви мозъци, какво не. Защо обаче комунизма, както след смъртта на Кропоткин на 21-та година, така и след 44-та година в България, защо анархизма се счита за враг номер едно на комунизма? Ами много просто, защото анархизма отрича иерархията. Може ли тоталитарна държава без иерархия? Нека си няма как да се получи. Макар че що се отнася до икономическите им възгледи, в някои отношения има препокриване, не напразно се говори и за анаркокомунизъм. Той Кропоткин е идеолога на анаркокомунизма. За такъв, да. Но тяхното изострено чувство за социална справедливост някак си не импонира... И свобода. И свобода, разбира се, и той лична свобода, не импонира на бъдещите диктатори, които се зараждат от 17-та година нататък. На мен е много смешно, когато казват хората, нали, примерно, той е вярващ истински честен комунист или той е вярващ истински честен анархист. Сега ще обясня защо за анархист мога да го повярвам, поради проста причина, че никога все още сме нямали анархистична държава. За комунист не мога да го повярвам, защото след 17-та година целият свят разбра, що за хора са комунистите. Така че за едните все още мога да повярвам, че са чисти и вярващи, за другите не мога да повярвам. Много ви благодаря за този разговор. Нямаме повече време, но пък дано сме били полезни от гледна точка на това хората наистина да влезат малко по-дълбоко. И темата, да четат книгите. Те са уникални. Уникални, те са адски интересни. То за Виенската школа само на анархизма. Но все едно. Много ви благодаря, че бяхте наши гости. До вечера непременно гледайте История БГ. 9 часа. Темата е Гоце Делчев. Абсолютно съпричастен към нашата тема. Герой от българската история. Освен Кропоткин, за когато говорихме тази година, отбелязваме и 120 години от рождението на Илия Бешков. Връщаме се при Александра Гюзелева в очакване на разговора за него.
Дими, безкрайно може да бъде разговора за Илия Бешков. Те първо предстоят събития посветени на тази годишна, 120 години от рождението му, но за него наистина може толкова да се говори. Карикатурата е дар или проклятие? Дали е намерил отговор на този въпрос, не знам. Ето какво още пише той. Наивността, незнанието и глупостта са забранени за карикатуриста. Албума, с който започваме, е само повод за разговор за Илия Бешков. Албумът е под заглавие, да припомня, не се наказва вината, а куражът. А сега ще си говорим с Иво Милев, който е куратор на предстоящата изложба в Националната художествена галерия. Ние се намираме тук в едно ателие по реставрация. Здравейте! Здравейте! Да си поговорим първо за Илия Бешков и за тези думи, които са написани, могат да бъдат прочетени тук в едно есе, лекция, публикувано. А за смисъла на неговото отстояване, куража му в това, с което се занимава, което всъщност го превръща в толкова ярък художник и карикатурист. Ами да, за мен това дава и отговор за всъщност защо е толкова важен Бешков за нас. Той е важен според мен по няколко причини. Едната е, че той е изключително талантлив, изключително надарен. Но това не е достатъчно. Това е базата, както той смята. Труда го оставям настрани също, защото този, който рисува, трябва постоянно да рисува. Има нещо друго по-важно. За да бъдеш добър художник, ти трябва да бъдеш усъвършенства се човек. И това е много важно за него. За да можеш да даваш присъди, първо ти трябва да си изрекал присъда над себе си. Тоест човека винаги за него по-важния. Той е по-важен от рисунката, по-важен от изкуството. Човека е в център на всичко. И той самия препоръчва на всички карикатуристи да поддържат този дух, това, този рефлекс да отсяват доброто от злото, грозното от красивото и така всеки ден. Зад карикатурата Бешков смята, че стои винаги нейния автор. И когато той има недостатъците, които се мъчи да усмива или да показва, или да коригира, да се за по този начин, ако той ги има, ако той не ги е преодолял в себе си и не ги осъдил първо в себе си, карикатурата е пошло занятие. И това винаги се личи. Вие подготвяте биография на Бешков в съавторство, която ще излезе през юни месец. Намирате ли много факти около живота на Бешков са известни, но ето точно това. Намирате ли отговор как той успява да поддържа този дух през годините, нелеки години, цензуриран неведнъж? Ами, да. Всъщност той казва за себе си, когато вече е доста стар, той казва всъщност всички ме хвалят за куража ми, за смелостта, която съм проявил някога, когато и цензура, и полиция вилнее. Обекти на неговите карикатури са хора, които са на върха на политическата система. Той не е ласкав към тях, разбира се. Той казва всъщност, аз съм най-страхливия човек. Това за куража не го приемам. Но всъщност страха е също преодоляване. В смисъл, човек не може да не се страхува, но това е по същия начин преодоляване. Просто Бешков е щастливо направена личност. Щастлива в какъв смисъл? Щастливо направена като цялостен човек. Аз пак се връщам на това, защото смятам, че това е най-важното и това е в смисъл основната тема на тази биография, която надявам се до юни месец да излезе Бешков като човек. Тук виждаме подредени негови рисунки. Подготвяте вече тази изложба, която ще бъде в Националната художествена галерия. Тя към какво ще се фокусира? Какъв фонда на галерията ли ще ползва? Ами основно фонда на галерията, който е голям. Разбира се, може би и наши колеги от провинцията, галерията Илия Бешков в Плевен, които също притежават огромен фонд от негови работи. Тя е концентрира върху нещо много определено. Това са последните години от живота на Бешков, когато за него се случат изключително важни неща. И всъщност, когато той почти спира да твори. Твори рисунка. Иначе занимава се с доста други неща. Преподава, започва да пише. Но това, в което тя ще бъде съсредоточена, е всъщност неговата преподавателска практика. Защо е важно това за него? Той тогава успява да систематизира разбиране си за изкуството. Всъщност на него въобще не му е чущ един да го нарича солипсизъм, т.е. света съществува доколкото ние го съзерцаваме, доколкото ние го виждаме и доколкото ние умеем да го виждаме.
пространството е абстракция за съзнанието само и реално тялото, предметът или фигурата, те оформят пространството. А това става чрез светлината. От тук той вади своята така изключително интересна идея за перспективата на сферата или въобще за сферичната перспектива. Това ще бъде в основата и на нашата изложба, които се надяваме с модерни средства да я покажем за наистина всички любители по подходящ начин. Ще бъде през юни, доколкото разбрах изложбата. Всъщност датата е 24 юли, но да, цялата година се... е юбилейна. Да, така е. Да имаме повече поводи да гледаме и да четем също така Бешков. На финала на нашето пряко включване искам тук от албума да покажа тази карикатура, която всички много добре познават, но покрай нея може да бъде научена една много интересна история. Самата карикатура е 1933 година, Връбница се нарича тя. Много по-късно ето тук е публикувана снимка, тъй като тази карикатура изобразява екзар Стефан, който след 44-та година е изселен в село Баня и праща, преди да почине, може би 3 години преди да почине, праща снимка на Илия Бешков със следното посвещение. На художника Илия Бешков, който търси истината и служи на истината. Скромен израз на отческа почет и архипастирско благословение на изгнаника. От изгнаника. Стефан, митрополит Софийски и екзарх български Баня, Карловско, 1954 година. Наистина много вълнуваща история за това как един от укарикатуряваните образи приема, макар и години наред, дава знак. Всъщност цар Борис е колекционирал също негови карикатури, където той е така основния обект на присмех. И не само той. Много ви благодаря, Иво Милев, един начален разговор за тази година за Бешков. Надявам се той да продължи. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Следват тук при нас акценти от културния фиш за днес. Днес може да завършите деня си с спектакъла 4000 мили в театър 199. Режисьор е Владимир Люцканов. За да прекусите на колело Америка от Сиатъл до Нью-Йорк, са ви необходими поне 40 дни. Това са 4000 мили. Трябва ви много смелост, подготовка и търпение. Защото приключението е дълго и изпълнено с рискове и неочаквани изненади. Още в самото начало настъпват съмненията. Те ще са ваш спътник през целия път. Ставите и мускулите са подложени на невъобразимо изпитание. Болката става част от всяко едно задвижване на педалите. Думът и най-обикновените навици започват да ви липсват. И в съзнанието ви трайно се настанява въпросът: за какво правя всичко това? Отговорът вижте тази вечер. Началото е в 19 часа и 30 минути. Тази вечер от 19 часа в дома на киното може да гледате филма «Изпепеляване» на режисьора Ли Чанг Донг. Създаден е по разказа «Горящият хамбар» от сборника «Изчезването на слона» на Харуки Мураками. Джонг Су попада на момиче, което някога е живяло в неговия квартал. Девойката го моли да се грижи за котката й, докато тя е на пътешествие из Африка. Когато се връща от екзотичния континент, го запознава с Бен, мистериозен мъж, когато е срещнала там. Той им разкрива своето тайно хоби. Разберете какво е то до вечера. А в галерия Астри до 20 февруари може да разгледате самостоятелната изложба на Евгений Колев, който се завръща в българското изкуство след близо 10 годишно отсъствие. Дали художникът връща назад или предвижва напред епохите, всеки би преценил през личната си чувствителност и култура. Евгений Колев е едно много специално, много енигматично име в съвременното изкуство. Той в никакъв случай не е много продуктивен художник. По-скоро е художник, вглъбен в себе си, в своето изкуство, много търсещ, анализиращ и човек, който никога до сега не е правил никакъв компромис с изкуството си, колкото и тази фраза да е шаблонна. Така че Евгений Колев е
един човек, който носи много, много енергия, много светлина. Неговите картини дори в по-малко осветено пространство изплуват различни светлини, някакви изгреби или залези, които са си чисто негови явления, но света е жив, добър и гостоприемен. За съжаление, изложбата не можа да бъде толкова дълга, колкото желаях. До 20 февруари продължава. Заповядайте! Група Субдибула подготвя своя нов албум. И по този повод, съвсем логично, при нас са Петър Чухов и Венци Дреников. Добре дошли! Добре ден! Как сте? Супер! Понеделнички! Унесени в работа по нови албум. Или вече привършващи? Не. Сме на... Началото сме първата съвсем. Обиколка, да го наречем. Обаче вече има резултати и ви предлагам преди да продължим да пуснем един от тези резултати на нашите зрители. Резултатът. Мислиш ли, че сенките на твоите мечти повече от теб? Вярваш ли, че скрит зад стъклени стени си спасен? Не идва твоя ред. Бавно като голи охлюви изпълзяваме след дъжд. Събират ни изведнъж оплашени шепти. Да, ще оставим нашите зрители спокойно да си слушат тази песен, защото тук, както си говорихме и с вас по време на видеоматериалите, текстът има изключително важно значение и трябва да бъде чут. Как въобще се пише текст за песен? Хайде сега да видим това упражнение, което с толкова мнозина автори, да ги наречем, творци, се препъват тъй безжалостно. Аз дори не знам как се пише песен. Мисля, че това е едно тайнство, което човек, ако е дарен с него, трябва да го използва на всяка цена. Защото дарбата е нещо, което е много ограничено и се разпределя между определени хора и след това се преразпределя. Така че според мен, чувал съм много композитори да казват, че не знаят как се пишат песни. Така че аз не знам. Нещо те вълнува, започваш да търсиш думите. Аз казвам, че човек забременява с една идея, носи я няколко месеца, може би години. След това тя излиза под формата на музика, под формата на текст, може би на картина. Зависи с какво се занимава човек. Може би да похваля малко Венци все пак, че музиката и текста са негови на тази песен. Че аз, като пишещ поезия човек, мога да кажа, че той е по-успешен в писането на текстове от мене за групата. И смятам, че това му се получава точно за това, защото той не се занимава с поезия специално. При него всичко е спонтанно, всичко идва просто съвсем естествено, без да си мисли точно как ще се появи. И затова този автентизъм, който е една от основните така характеристики на доброто произведение, според мен, във всяко едно изкуство, при него е налице. Това да го кажа жив класик, Венци, си е направо, как да кажа. Ама аз го помня преди да стане класик. Еми той класика си е класик и преди да стане такъв. Има нещо верно. Да. Пешо винаги е бил класик. Разкажете ни специално за албума. Дали ситуацията някак си предизвиква неговото създаване, така възможността, може би за ескейпизъм социален, да се работи повече в посока на творчество или просто е назрял момента в смисъла на тази творческа бременност, която вие казвате?
Значи, то истината е, че малко ли много групата се раздели още преди 20 години. Може би нещо такова. Направихме един албум преди 13 години. Да. И от тогава всеки малко ли много се занимава с нещо лично. Пешо повече с поезия и така нататък, да не обясняваме. Но когато дойде тази промяна в отношенията между хората с тази пандемия, пролетта имаше едно такова затваряне. Мисля, че тогава беше точно рождения и ден. 35 години направихме с групата. Ние с Пешо се познаваме всъщност. От казармата, където имахме група всъщност. Да. Вик без край. От 79-та година сме заедно. А в запаса каква функция ще изпълнявате? Ми не знам. Трудна. В запаса си оставаме редници. Чист пагон, чиста съвест. Точно така. По-добре, сестра. Не знам кога си, отколкото брат е фрейтор. Да. И тогава една ваша колежка, журналистка, се обади и тя се сети за нашия рожден ден, който между другото ние бяхме забравили. Може би от тази раздяла дългогодишна и може би не сме разчитали, че пак се записваме заедно. Беше много мило от нейна страна. Мога да я кажа името или не мога? Може всичко. Ива Дойчинова. И защо да не може да я кажете името? Какво да не... Беше много мило и тя на практика така ме подсети, тя първо, доколкото разбрах, на Пешо се обадил. И нещо направихме за 35 годишнината, някакви клипчета от тук, от там, колкото нещо да кажем, че сте минали толкова години. И тогава един наш приятел, много близък, Юрий Стойков от Варна, изключителен музикант и също е свирил в групата преди 100 години, ни се обади и каза: абе, момчета, Фонд Култура има, кандидатствайте. Всъщност това ни помогна много. Ние сме длъжни, може би, да кажем, че първите неща, които излизат, включително и този клип, е благодарение на съдействието на Фонд Култура. Нали, така, не сте длъжни, но е хубаво да се казва, че се случват такива неща. И всъщност идеята е от... След като направихме вече този клип и 4 песни и предстои още една песен с клип да излезе до края на месеца, началото на другия, решението е да завършиме албум, да го направим. Може би ти да кажеш нещо по-интелигентен си. Ами не, всичко си е наред за сега. Нямаме интелигентен провал, нямаме интелектуален до този момент. Малко за стила, може би, аз искам по какъв да начин само, се развива. Освен албум, ние смятаме да направим и концерт, което е нещо по-интересно, мисля, защото все пак албуми сме издавали в последно време, нали, последните 13 години, както каза Венци. Ние го издавахме 2015 обаче. Макар че го записахме по-рано. Така че на този концерт смятаме да поканим много хора, именно които са свирили с групата. Например, Юрий Стойков, Венци Янков, Румен Нанов, Банана. Който си член на групата. Който е член, но не участва в записите сега, защото има здравословни проблеми с свиренето. Така че ще видим дали дори ще изчакаме да завършим албума или ще направим такъв един концерт. Смятаме да направим концерт както трябва, с бек вокали, с всичко. Въпросът е дали ситуацията ще позволи и това е... Лятото, отвън някъде, може би. Всъщност това наистина е по-интересното, защото май от 90-та година не сме правили концерт. Истински концерт. Истински концерт. Иначе участвахме в премиерата на... полуакустично, в премиерата на книгата Цветя от края на 80-те. Прекрасна книга, да. Да. Парадокс, да. Ами, добре, кога да очаквам? Имате ли ясен план кога ще излезе завършеният албум? Или това е вече малко прекалено да задаваме? Надяваме се да е до края на годината, но ние ще пускаме постепенно. Както казахме, сега ще излезе още един клип с едно парче, после сигурно другите две парчета, които вече сме записали. Смятаме да участваме и, ако не ни мине котка път, в пролетния конкурс на БНР с едно парче, пето, което вече сме замислили кое ще е. Няколко инструментали може би ще запишем и така.
на част по лъжичка, както се казва. Много ви благодаря, желая от сърце успех и ще ви следим за всичко, каквото пускате ново в следващите песни, които ще бъдат неизменна част от албума ви. Успех. Благодарим. Благодарим. Ние правим плавен музикален преход, защото само преди няколко дни вокалиста на група Остава Свиленов представи най-новата си песен Великан, създадена със специална кауза. Вижте повече от срещата на Даниела Лалова с него. Свиленов, гласът, който стои зад песни като Шоколад, Мъничко човече и Внимание. Заедно с група Остава вече почти 30 години създава музика, която тематично озвучава различни моменти от живота ни. Днес се срещаме с него, за да ни разкаже за Великан. Песен вдъхновила една мащабна благотворителна кампания, тази на SOS Детски селища. Парчето Великан стана спонтанно, защото музикално беше едно мое старо демо. И аз най-накрая исках да напиша текст за него. Някъде в септември-октомври миналата година почнах да пиша текста и излезе тая дума Великан. И ми се стори много интересна и като свърших с текста, реших, че може би ще е много добре да е свързана с някаква социална кампания. И за щастие SOS Детски селища България много харесаха парчето. Нашата инициатива има две основни цели. Едната е да обърне внимание към децата, които се изоставят всяка една година в нашата държава. Те са около 2000 и това е много голямо число. А от друга страна, ние специалистите, които работиме с тях, имаме нужда от подкрепа, така че тази кампания е насочена и към това да събере средства, за да може да подкрепяме семействата, които се грижат за деца в риск от изоставени и тези, които вече са изоставени, да бъдат отглеждани добре в приемни семейства. В клипа специално участие взима и сина на Свилен, когато добре познаваме от песента Океан, а във Великан вече го виждаме пораснал и рамо до рамо с баща си. За щастие, моят син много хареса идеята за парчето и за цялата кампания, защото той много обгрижва, много обичано дете и като видя документалните филми, им остана много мило и мъчно, че има деца, които няма тая любов, която той получава. И иначе това, че го има като мъничък, това беше идея изцяло на Невена, моята жена, която направи целия клип. Аз много силно се надявам парчето да се хареса на хората, защото то не е измислено за да отмине след тая кампания. То е измислено за да има някакъв си живот. Така че, ако тая песен се изпълнява на живо, аз ще бъда един много щастлив човек. И ще бъда още по-щастлив, ако кампанията е супер успешна и съберем пари, за да може на тези сладки, симпатични деца да им се купят таблети, лаптопи, за да може да са и активни млади хора след години в нашето и без това супер болно общество. Следващата ни обещана тема се нарича Links of Art, серия от дискусии между визуални артисти, които се интервюрат взаимно. Наш гост е Бояна Джикова, изкуствовед и създател на платформата. Добре дошла. Здравейте. Как ви хрумна тази идея? Всъщност идеята е вдъхновена от една страна от интервютата с художници, разбира се, но и от серията Artist Talks, разговори с художници, които по време на пандемията станаха достъпни онлайн и благодарение на които публиката можеше да се запознае отблизо с художниците, които харесва или не харесва в зависимост от ситуацията. И в случая ние решихме да вземем ролята на журналиста и я да заменим с друг художник, който да се подготви журналистически към своя опонент или съучастник в ситуацията. И проектът е малко експериментален в смисъл на това, че ние се чудим какви и дали изобщо ще възникнат нови въпроси, когато хората в разговор са от една сфера, в случая на визуалните изкуства, защото те имат сходни търсения или ако не сходни търсения, то със сигурност много сходни проблеми. Това е изключително интересно. Естествено, следващия ми въпрос е свързан с обратната връзка. По какъв начин ще осъществявате със своята публика връзката? Защото те хубаво ще говорят художниците и със сигурност ще е много интересно, но
Как ще разберем дали това има своето отражение върху обществото? Ами за момента проектът е онлайн заради пандемията. Но не само заради пандемията, всъщност ние искаме това да продължи да бъде достъпно. Но разбира се, ще бъде публикувано в социалните мрежи и коментари могат да бъдат писани. Да питам, това всичко на запис ли или на живо се случва? На запис. На запис. Да. Не, че ви се меса в работата, но ако е наживо, коментарите веднага биха могли да вървят в платформата и това доста да, би... Да, така, така. Но за голяма радост на художниците на запис. Те са много успокоени от този факт. Не се съмнявам, между другото, защото е страшно положението. Кои художници така се включиха в платформата? Ами, мога да кажа този месец какво ще представим. Да, разбира се. Почнахме с Марта Джурина, Михаил Михайлов, предстоят Павлин Радевски и Мартиан Табаков и Севда Семери Ема RSSX, която е базирана в Женева. Всъщност ние искаме да включим и чуждестранни автори. Това е много важно за нас. А и е много лесно в случая. Вие със сигурност вече сте вътре в нещата. Изгледали сте и слушали сте част от разговорите. Дайте ни някой жокер, кукичка. Ами, за темите, които се появяват, интересно нещо беше, че всъщност този експеримент, за който говорех в началото, за сега се утвърждава като успешен. Изникнаха теми като проблеми с заглавията, темата за самотата, която е много интегрална част от всъщност творчеството на всеки един артист, както и колаборацията като опозиция и изобщо възможността за колаборация в пандемията, какво се случва, как тя един вид успокоява тази самота. Началото и края на една творба, въпроса за серията, кога приключва, веднъж отговора беше, ами в края на живота ми приключва тази серия всъщност. Много интересно е по какъв начин също така тази платформа ще се развие във времето. Не мога да си представя, че вие и не мислите и за живи срещи с публиката и така нататък. Да поразсъждаваме върху тази основа. За сега стартираме с визуални артисти, но ги смесваме, да речем, ще има скулптори с фотографии, с performing artists, но в последствие искаме да поканим и други специалисти от областта, като куратори, изкуствоведи, но задължително двамата участници трябва да бъдат от една художник с художник, изкуствовед с изкуствовед. И при нормализиране на обстановката се надяваме да организираме в двора на галерия Плюс 359, Водната кула в Лозенец, срещи на живо, в които публиката след разговора би могла да задава въпроси. Нека да ви запитам нещо, което звучи на пръв поглед банално, но всъщност не е. А то е каква е причината за точно тази колаборация? Вие специално какво искате да постигнете като образователна цел, като вникване в начина на мислене на един творец? Ами, искаме да стимулираме обмена на идеи на първо място. Естествено и да представим авторите по един по-различен начин, защото всъщност художниците много добре се справят като журналисти. Също и си представям, че и като изкуствоведи много добре бих се справили, защото много лесно могат да кажат какво точно не им харесва за нещо конкретно. И възникнаха предложения дори за сътрудничество между различните артисти. И като цяло идеята е да предизвикаме диалог, но на теми, които идват по естествен начин. Защото освен това интервю за конкретно творчество, то разговора винаги преминава към някакви по-общи теми на изкуството и проблеми за изкуството, но те по някакъв много органичен начин, без да са предварително зададени, се получават. Добре, да ви питам един въпрос, който не е конкретно, но така символно е свързан с Links of Art. Какъв е най-големият проблем на изкуството днес? Поред вас, питам ви като изкуствовед. Естествено, в момента проблема е пандемията и по какъв начин изкуството ще се развие в следващите години. В дигитална среда това стана нещо, което с течение на годините, благодарение на технологията, много се проблематизира така или иначе, но COVID катализира този процес. И какво ще бъде бъдещето на изкуството генерално? Нови медии, бързината, с която то се появява и изчезва в пространството също така. И неговото изобщо физическо съществуване. Точно така, напълно съм с вас. Много ви благодаря. Дайте ни един линк, както се казва, къде можем да слушаме. Може да бъде намерено на сайта на галерия Плюс 359.
Много благодаря. Успех от сърце. Благодаря. До 14 февруари в Столична галерия Нюанс пък може да разгледате изложбата на художника Атанас Мацурев, озаглавена Пластове на времето. Атанас Мацурев е съвременен акварелист, реалист, а стилът му на работа е често оприличаван като магически реализъм, изпълнен с носталгия и покой. Негови произведения присъстват във всички съвременни каталози за акварел. Пластове на времето, тихо и незабележимо, бил съм там преди. Скърцат дървени врати, отварят се и изведнъж си спомням всичко. Така звучат в съзнанието на автора акварелните му творби, за които той разказва. Това е проект, върху който работя последните две години. Представям много ми е интересна темата за преходността, за изминалото време и за неговите отпечатъци върху различни обекти, дори пейзажи. И се опитах да обхвана тези следи, отпечатъци върху повече различни сцени. Има и морски, има зимни пейзажи, стари софийски фасади, селски фасади на къщи. Като идеята е, че азът липсва в тези картини, но пък човешкото присъствие се долавя навсякъде. Понякога съвсем леко доловимо, а понякога той е просто чувство, че нещо ще се случи всеки момент. Много ми е интересно това подсъзнателно влияние върху зрителя, като че ли все по-често се обръщам към миналото и то е с лека носталгия и тъга, навярно, тъй като всичко това е изгубено и го губим в момента, пък то наистина е красиво според мен. Така че по-скоро преходността е с отрицателен знак. Но пък в никакъв случай не бих искал то да въздейства негативно върху зрителя. Така че то просто е ход на времето. Аз се въздържам от големи послания. Това са просто неща, които страшно много са ми харесали или ги обичам. Някои са познати и се връщат там много пъти. Но може би ми се иска да обърна внимание на хората върху това, че трябва да живеем по-просто обикновено и да се вглеждаме в неща, които обикновено пропускаме, а те са много красиви или поне аз ги намирам такива. Това беше като цяло от нас за днес. Иначе предаването ни или части от него можете да откриете на сайта на Българската национална телевизия bnt.bg или в страницата ни във Facebook. Там може да гледате и живото излъчване, ако не сте пред телевизорите си. Желаем ви приятен ден, бъдете с нас и утре, защото темите ни са просто великолепни. От една страна сме посветени на Достоевски, от друга страна на Бернхард, най-изключителен автор. Австрийски. Започваме в 11, както знаете, сега ви предстоят новините на БНТ.